Така, дами и господа, търсим едно момче. Дето се изгуби като любофлен. Чакайте, ще проведа. Ние горе. Ами не, няма. Ние на покрива на паралката. Я видим тук. Ние там. Ние там. Мигочета, снимам го за вас. Сега тук отворено ли е? Чакай, да покажем работното време в читалището ни. Село Козаря. 2012 година. Каква 2012, 2014? Отзади. Дата. Чакай, сега ще кажа кой май сме. Няма го и тук. Сега сме май... Кой май сме, бе? 11 пети. Да не го разберете като 11 май. Има друг смисъл. Пани! Нали? Това беше чудовище. Добре, че не му изтървах телефона. Добре, че не му изтървах телефона. Започваме. Щях да го трошкам. Опа, забрах да го снимам. Добре. Не, бе. Не, бе. Шегувам се снимам. Забравих тебе да снимам. Гоу, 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 гоу! Железния гламар. Не говори глупости, бе, момче. Гламар не Ари, бе, глупост. чист телевизора ли шама? Плашеше манията с камера. Да, с телевизора ще да плаша. Абе, млад меринче! Ще го бия с колелото. Върви назад и по дяволите. Вижте, той иска да го удари. Малко ще да падне. Той иска да го удари у мишката. Вижте го как скача. Дигни гума, бе! Дигни гума, бе! Най-много да му надъниш къпа. Това е танца на бобчето. Аз го измислих. Ходи като някакво зомби. Само да направим малко шоу и малко реклама. Гледайте знака Прод. Майнкрафт. Също гледайте Assassin's Creed, ако не я знаете. Пише ASSN. Да, много тъпо е. Яка е. Добре. И сега. Никой няма. Той прилича на смахнат мълчо. Щеш да си ритни телефона. Не дейки, че го ритниш, бе. Вау! Е така, ще спрем клипа.